Алекс си направи подарък. Браво! Феноменално начало за Левски. Отличен пас на Кристиан Макун. И тук може би единствения въпрос е позицията на Александър Колев, която още след първото повторение. Така го искаме! Голова машина! Браво, Алекс! Динозавъра с какъв пас. Без обработки, без турути. Бой, майче! Бой по тия трубоградски! Един от най-добрите в родното първенство Янко Георгиев. Така се дига самочувствие и левела. Браво, Алекс! Браво! Левски официално има аванс в резултата, след като Драгомир Драганов и неговите асистенти. Хайде, Роналдо пак или Маринчо? Роналдо е Маринчо! И Маринчо е Роналдо! Така или иначе, гостите вече имат много солидна преднина. Всичко започва от техничните действия на Преслав Бачев, който комбинира с Александър Колев. Тарана на Левски задържа топката. Алдаир пък подава на Марин Петков, който за пореден път демонстрира едно от най-силните оръжия в своя арсенал. Какво пасче? Средна и далечна дистанция. Може би това ще бъде повторението, което да ни покаже дали имаше рикошет или фалца, който Марин Петков придаде на топката, заблуди по такъв начин Янко Георгиев. По-скоро струва ми се няма рикошет, въпреки че Матей Шимич се опита с глава да изчисти топката. Дали не я и докосна в крайна сметка, без повече разсъждения по тази тема. Да трепенят нашите врагове! Май няма никой. Спират да пият и да пеят. Гости сте! Като повечето отборчета от тази група. Гости!